кметът на столичния район Младост, Десислава Иванчева, е задържана с крупна сума пари. От МВР казаха единствено, че става въпрос за акция, свързана с корупция. По непотвърдена информация, Иванчева и заместничката й са задържани в момент на получаване на подкуп, като сумата, установена от полицията, е 70 000 евро. Парите са били част от по-голяма сума, поискана от местната управа за издаване на разрешително за строеж. Районът около спортната палата, където двете са били задържани, все още е отцепен. Десислава Иванчева беше избрана като независим кандидат, подкрепен от партията на Георги Кадиев. Тя нашумя като лидер на протестите срещу застрояването на район Младост. По-късно Кадиев се отрече от нея с мотива, че тя управлява некомпетентно.